Уважаеми дами и господа, доброто отново от мене. Нека да ви кажа какво означава интригите между служителите за една работа в София и извън София. Ги докараха до разрушение или изречението. Там, където съм бил, съм работил като служител, винаги са били напомпани, обаче в някои логота на фирми били много големи шефи. Това е нормално, защото и началникът ти шеф, а ти си просто един служител. Това е. Знаете защо? Защото когато не си плащаш такса 11 лева, такса спокойствие, копия достоинство на община за разискване, такса спокойствие от поддръжката на една жилищна, нежилищна кооперация, под найем и не под найем, или отново въпроса, защо имам самочувствие, че плащам найем и не плащам найем, и какво е за 11 лет плащаш таксата с найем, да имаш самочувствие и просто да не обръщаш внимание на някакви измислени хора, които са правят на мъже, а когато си собственик на нещо, да е пак също, защо? Едно, но да цениш това, което имаш, докато някой го нямате това, но таксата от 17 лева, или ако се оцело таксата от 3 лева, 6 лева, 9 лева, 12 лева, 16 лева, но че си 1 за 17 лева, 20 лева, 23, значи някой 1 лев става 2 лева, не защото е нещо сложно. Може би и логиката за 1 лев повече излиза така, че от 25 лева нагоре или 23 лева, че ви виждате ли се въображаемия човек, с фамилия си един, било неудобно за 23 лева. Защо? Аз казвам 25 лева. Защото някой ден ще имам жена и едно дете. Обаче защо е станал така? Защото може би като стоиш още едно левче, може да имаш две деца и още едно левче 27 лева. Да имаш три деца и да бъдеш истинска фамилия от един баща. Някой ден, който иде на моето място. Това, което мога да коментирам. Но относно мнението, какво ви е било мнението от телевизора, вие за наследство, за земи, за лози, за таванска стая, за апартаменти, да опитате да си предавате важностите за една такса и си мислите, че това е нещо, което е в бизнеса в България и бизнесмените в София, те не са само чуха помежду с служителите. Се самоощужиха или нека ще използвам ни изречение. На никой не му е хубаво да се преглътате гордостта си с родителите си, децата си, да видите колко е смешно в София да вратите интриги между области или изречението. Не аз от филма Шменти капели за 100 000 долара 2008 съм прехвърлял границата. Това е за една такса. Извън там, където си, аз, той, тя, и така нататък. Там, когато си кандидат служител, правиш едно и също. И въпрос, защо не общувате с никой? Въпросът, всеки има право да общува, да не общува и да прави това, наречено, когато сключиш трудови отношения, основно с кого общуваш с служителите. Кои? Не в някаква фирма. Това е фирмата. Еми, от да знам. После с началник, шефове и така. Оттам, естествено, последователно, без да давате акъл да спредавате важности, който е нормално, аз да го кажа това нещо, като бивш кандидат общински съветник. Много хора, много слухове. Оправдания много, но е пълно с икономически трупове на територията на София. От това, че като нямате избор, понякога и 3 и 4 семейства събират в едно жилище и се живее щастливо. Това, което мога да кажа. Но да използвате трупове нарочно, аз съм човека, който направи така, да спрете да използвате роднини трупове живи и трупове роднини неживи, както и неродни за същото, както и за мен са от нас. Относно изречението, то вече и в министрите станаха известни не с мене, а с статистиката, от общата статистика,
в Столична община, те от кога са известни или нареченото? Защо 2011-2016 година е все едно, че 1911-1916? Но когато говорим за здравни досета, никога не се играете с здравния министър и за досетата на хората на хазарт. Кой е луд, кой не е луд. Защото когато повтаряте доктора Шиносбрало е луд, личният лекар е луд, психиатър, той по принцип се е луд, защото не е лесно, невролога е луд, психолог е луд, психотерапевт е луд, хирург е луд, а заболекар е луд, не ми извинявам се, този, който ти взима кръвта и фекалите, той е луд, лаборанта е той луд, по път на логиката може да обиждате всички от здравно министерство, държавно, общинско, бизнес, местен тип, луд, луд. А министра, представителите за комисията, те ли са шизофреници? И още един въпрос. И в комисията, в общината ли са шизофреници, луди? И в другите, в комисията, в министерство, смисля тип, вие следствате ли са шизофреници? Да им се подиграте, да ги обиждате. А в Добрич, във Варна, знаете ли защо спомнявам трета грама? Нищо лично, като си бил 4 годинки там, си бил 4 годинки. Като си търсил около една година, точно във Варна работа, е било една годинка или 5 години. Това е. Да не казвам, че май не е била точно една година, а 2 години. Защо нещо се е случило и поради каква причина се е случило? Всяко нещо, което се е случило или отговора, много хора, които не са родени в София, които са израснали в София, понякога не слагат и живеят в София, докторите им не отменят дадено заболяване, защото ако хвърлиш цялото досе на един пациент на буклука и отначало, означава, че си умрял. Когато започваш това на буклука, това на буклука, ти не можеш да вземаш отношение спрямо дадения пациент, като даже и доктор, и лекар не може да го направи това, без съгласието на самия пациент. Защото докторите поредния, или аз съм поредния от статистиката. Но когато става дума за някакви заболявания, ако прехвърляме дадено заболяване от 2001, 2002, 2003 и така, то по път на логиката моето досе от 1985 година се прехвърля всеки ден, всяка седмица, всеки месец, всяка година за едно и също общо. Така. Ви нямате ли досиета в Здравно министерство? Относно амбулаторния лист, книжката. Здравната. Здравната книжка, като е на буклука, пък на мен да ми кажете, аз съм на буклука, със здравната ми книжка ще кажа следното нещо. Никога не се бавя за развитието на един човек, когато ме е писано да прави нещо, да пише постоянно, както ви също пишете, се оплаквате за нещо, което е нормално, ако имате желание, докато аз съм правил и друго нещо в миналото. Когато е миналото едно и също, коренно различно за един същ човек, на множество наречено българите по коренно различни начини, с богат български майчен език, по случай, що съм борт за 24-25 май, изречението никога не имайте нищо общо с този човек, т.е. с мене, да се предавате важности и да използвате системата или отговора. Какво общо имам в другите жилищни кооперации, не жилищни кооперации за една такса? Това е много хубава тема в Столична община и в Народното събрание. Това е. Нека да представляват себе си общинските съветници от 2017 година, от 2012. Не е случайно така по-балансирано, по-правилно. Не е случайно подкрепям някакви изречения. Малко по-така проекти, малко по-така скромни, социални. Защо ли? Защото тези проекти относно по-скромни, по-социални, понякога може да се окажат и тези 17 лева да се оправи нещо от Народното събрание, пък това е политика, защото едни и същи хора може би са го казали.
А пък за филмите, много се извинявам, винаги става дума за един възрастен, за един, който е по-така като охрана и да е едно момиче. А може ли помежду си бизнесмени да се скарат от един филм, в смисъл специален свидетел, че за едно момиче, че са го пресняли за един баща, като баща, а пък за охраната си извинял се, извинял се, то накрая същи хора от Холивуд да направят за един син, бе. Що не го направят това нещо? Копия до Холивуд, до американците, до италианците, Европейския съюз, Евразийския съюз в Нью-Йорк. А пък относно ти си ми като син, що не продължат не максимален риск филма? Защо стана така? Защо имаш проблем? Или изречението? Какво е станало във филма Максимален риск? Нека да ви го кажа по този начин. Човекът е знаел, че бизнесмен, така нататък, във филма така е представено, както и в другите филми. Но аз мога ви кажа, че във всеки поглед на сериозност в етиката и правото на бизнеса, дори в големите билдинг сгради в България и в извън територията на България, когато един много сериозен човек, дори с къща, да се държи сериозно битовни син, дъщеря, двама сина, двама дъщери. Естествено, аз не се занимавал с филми. Но когато се играете с човек, който е бизнесмен на шах, по начин, по който е с пистолети, братя, че по някои женици станат мъже, то да не коментирам кой филм или сестри, или продължението на логиката. Защото един режисьор следва винаги и един създател на филми винаги следва филм, си написал някакви гаранции за следващото поколение, за продължението. Но тримата глупака, те са четирима, бих казал, то стана 3-1, 31, 301, 3001 и 4001 и до вечност. Защо? Защото когато споменете, ами, представете си, че социализма не е съществувал и комунизма и демокрацията, а е било монархия. Когато държавата направи анимация, филми, нещо под държавна шапка, е държавна собственост. Когато се направи частно, това е вече в политическите среди по времето на социализма и Съветския съюз, когато е предприятие, завод, нещо частно е направено, то е първо. Няма как държавата да е собственост на човека, както на служителите вътре, но държавата е собственост на сградата и на съдържанието вътре, но не на човек, което означава, когато работиш, получаваш заплата. Това е държавна собственост. Общинска собственост е по същия начин. Бизнес собственост е бизнеса е по същия начин, което означава получаваш заплата според трудовото законодателство по преценка на собственика, наречено държавата, общината и бизнес. Това чудовище премиера и президента, без име казвам, защото и те са били, и те са служители на самите сгради. Когато една жена почне да крещи и да вика, не като страхливка към една сграда, ами извиняйте, може ли да обиждате човека, че е луда, каза лудницата една жена, и вече аз станах свидетел, а човека просто е така, шофьор е така си и гледа, защото вече се чуи колата, към дамата ще умре. Пък аз съм трима сме така. Хайде, аз съм свидетел за БСП. За да е по-лесно. Така. За себе си на какво съм свидетел? По-спокойно, бе. По-спокойно. Обаче ще ви кажа едно нещо. Когато едни хора минават за първ път този път и са го направили по друг начин, а аз, защото съм бил по-малък, по-спокойно. Ще оправим положението. Аз помисля да оправя моето положение за ние 17 лева. Това е. Защо приказвам ние 17 лева? Защото не са били 17 лева. Да го знаете. Да. Те са били друго число. Но нека да измисля новото число. За 20 лева да не ги се оправя моята част. А какво е мнението на някои хора?
като няма още един човек или вече като е неудобно да кажа, ми хубаво, аз кога направя? Да е така. За 20 лева. Сега започвам за 20 лева. Не започвам за 100 лева, да е по-лесно. А за уния 20 лева, за уния 50 лева, за уния 100 лева за таксата. Еми, 20 лева по здравни осигуровки, ай, все пак ще отидеш. Първо, един път няма да ползваш транспорта, един път няма да ползваш карта, един път няма да си купиш да се наял, ще си купиш закуска. Един път ще пиеш един чай, пък ние си купиш едно, там, едно кафе с две цигари в тъмни. Колко станаха? 50 лева. Така. Таксата е 50 лева. Какво стана? 70 лева. Обаче, за да ги направя 100 лева за таксата за за сградата, ми аз не съм сам. Примерно. И като сложим по 10 лева, ако сме 4, като един Windows, те станаха колко? Столя. Ето. Та за столя какъв е проблем? Ако е проблема за 100 долара, за 100 евро, 100 паунда, 100 йени и 100 рубли, то е за едно и също не става дума. Когато сменя дадената ситуация малко по-правилни проекти в общината, в, как се казва, в народно събрание, в президентство, по-рентабилни, за да може да се оправи този тези минуси в държавата и още нещо. Когато са проблеми на държавата, това ние сме част от тази държава. Така става дума за едни 100 лева, много се извинявам и за мен се отнася като кажат на въпроса отговор. И вие да сте направили сметка, като сте имали някакъв домашен любимец в чужбина или тука, и е и отговора, аз си правя така, се пазя на домашните си любимци, все едно, че сина ми и дъщеря ми. Но да забравяме, че винаги трябва да уважавам една майка, един баща, но никой не уважавам хора, които си предават важност за една такса от 100 лева. И каква е 100 лева плюс, означава, затова имам самочувствие за тези 100 лева. Не става дума какъв ти е доходът. За 100 лева за таксата за спокойствието. А като започна за контакта от 25 лева, става 125 лева. Като сложиш щепсилите, разклонителите да е по-лесно, стават 50 лева. 175 лева. И 20 лева, 195 лева. И за едни 200 лева, че съм ги бронирал допълнително, какво да кажа, че за левче съм се опътнил хубаво чугуна, от неалуминиевите радиатори станаха колко? 205 лева. 205 лева за един контакт. Какво ще ми кажете за един контакт, как се пазя електроуредите? За 205 лева. Така. Когато ми кажете на въпроса, ти си един глупак, да го кажеш това нещо, ами те много хора минали този път. Защо? Защото каквото и да се каже политически, не политически, неудобното, че сте гусни. И колкото да вдигате шум, аз от статистиката, само да ви кажа едно нещо, самата Съседска столична община, как ще излъжете комисията на енергетиката в Столична община, в Народното събрание, за какво се караха 5 години? За ток. Те. И как директор от ЧЕЗ България, директорката, бившата и бившият директор, се занимава с такава глупост, бе. А директор от Топлофикация, сегашния, предния директор от Топлофикация, как се занимава с такава глупост, че съм един? А директор на ВИК-то, предния и по-предния, дори за град Топлофикация, как се занимава с такава глупост за Енергопро? А Ивен България, как се занимава за такава глупост? А от Козуи пък как занимава с такава тъпотия? Относно таксата. А имидж, престиж на логото, държавно лого, частно лого, смесено лого. Общинско лого, смесено лого, държавно смесено лого. От пете фамилии как занимава с такава глупост директорите?
Ами обяснете. А примерите, примерите как се занимават с такава глупост и защо ги е писало с такива глупости да ги занимават и президентите. Президентите, които управляват България, все още управляват България. Президентите, как ли го занимават с глупост и примера с глупост сега за това? Но относно статистиката, че станаха плюс 20%, е той политика за държавата. Каква политика? Ми, то пак е за едни 20% на до 40% някакъв проблем за някаква такса. Президента, премиера, министрите. Ми, те винаги са известни с тази такса. Известни са за таксата за самите министерства, различни заедно общо, общото за председателя на Народното събрание, общо за заместниците, общо за премиера, общо за лидерите на политически партии, заместниците им от 1990 година, че и преди това е било по друг начин, държавен начин, било после, било по монархиен начин. Отделно според управлението и президента също. Бяхте от една такса за 100 лева, какво казах. Но когато допълня приказката, мен никога не ме е слушал, защо? Това, че нямам финансови средства, но за Европейска съюз еднакво, пак да вратите интриги с Сърбия, Македония, Албания и Турция за такова нещо, те самите, те имат такъв проблем. Какъв е проблема за таксите? Ами аз от тези обяснения за 22 минути пак ги направих между 20-40% за не всяко нещо. А за нещо за населението на Балканския полуостров. Това е. Включително и Румъния. И Сърбия. Границата е Унгария. Това е. А за Великобритания лобби относно облеклото, Лондон и облеклото, защо има самочувствие от Лондон и Великобритания с извинение и в Руската федерация и на страни, нека малко по този начин, дори в Украина, в Молдова и в САЩ, в Нью-Йорк имат самочувствие за облеклото. Защото те същите, които сме ние тук в България, имаме самочувствие за облеклото. Защо? Защото всеки има право да се изрази мнението публично за облеклото, държавно облекло, за ваучерите, но пък, когато аз, много хора като мене, аз не плача и няма да ревана за така глупост, а е смешно и по-достойно. Че те също, тези, които са направили тези ваучери и дрехите им, те също имат право на мнение. Но защото други хора трябва да ги убедят или те сами трябва да се променят, те винаги ще бъдат пама с няколко човека и повече от пама. Човека 4. Така, тези 4 човека да станат 8, накратко 10, винаги повече от 10 ще имат ни заместници. Това е. И накратко, то е и частен сектор, бизнес, нищо лично, защото е нормално. Общински бизнес, местен тип бизнес, държавен бизнес, смесен тип, на какво ниво? Винаги на европейско ниво, континентално, съюзническо. Всяка държава има отношение спрямо извън на Европейския съюз за това, което казах, спрямо континента за съюза, както и хвърлен камък в Япония, прескачам го по този начин в Аляска, дори за първи и втори пример, обратно през Вашингтон към Ню Йорк или на тази страна, какво мога да обяснявам с това? Или по-спокойно. Защо съм го направил това нещо? Когато един човек в Народно събрание се изрази по един път, този начин в общината, Народното събрание, президентството и повтаряно е също 25 минути, затова е някой. И затова го знаят всички. Но, че никой не обръща внимание, го мисля, че смешник, клон, палячо, циркаджия, баклук, луд. Но той е луд и е известен с това, кое е нормално, кое не е нормално. Но относно протестите, защо са ги арестували, те са ги арестували за разпит. Тези, които са били в Канада. Поради какви причини? Защото те си
дали своето мнение и са ги пуснали, не защото са престъпници. Не са престъпници. Но за канадската полиция такова е било заради едно и също, тъй като в Канада много толкова последователно, лично аз и много хора, не са медици, не свидетелите, които в, там, в Канада, защо са протестирали? Ми за различно нещо. Но когато навсякъде има различни тип протести, винаги констатирате баланса там, където е най-тихо, най-спокойно, щастливо от протестите, да се върне наобратно на територията на България същото. Нещо, което е било по същия начин и вие после обиждате и се подигравате на хората. Защо са изразявали хората на групички по този начин? Защото са опитали да променят нещо от тяхното поколение, по-малки от мен. На 18, на 20, на 20, на 18, на 19, 20, 20, на 20, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, на 30, 30, 30, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, на 40, 40, 40, 45 и нагоре години. По какви причини? Нека да използвам общия код 40 годишни законодателство да станеш президент. Така. Примерът е 35, минимум. Плюс. Защо пътта безопасност? Защото е политика. Първо президент е получил своето уважение. Кой е пример? Който е пример, това е негов късмет. И има принцип за пътта безопасност. 35 плюс за пример. Оттам нататък президента тръгва за пътната безопасност. Държавна агенция по пътна безопасност. Тута по пътна безопасност за президент. Това е и дамата. Какво? И двамата, които са решили и ще бъдат убедени политически на премиерски пост, на президентски пост, да го направят това. Кое? Винаги ще има двама човека от ляво, от ясно, или самия човек, както и някакви хора отзад, които пишат това, което се констатира екипа му от 5, от 4 човека и 5 човека, от 4 повече, защото са 5 човека. Винаги има по 5 човека за един, вътре самото число. Когато си един по принцип, няма никой тук, за принципа, винаги използваш 112, трима човека го обясняваш правилно.